Битката на логистиките в Украйна и Русия продължава. Съединените американски щати оттеглят част от войските си в Европа. За какво ни говори това? След секунди. Никого не е спокойно, както в Москва, така и в Киев. И това е нормално, защото войната продължава вече 5-та година. Изхода все още не се вижда. И тази нощ ще има удари от едната страна, това е Украйна, която вече удря с повече дронове, отколкото Русия удря по нея. Ударът е бил нанесен отново по Приморск. А това е, трябва да ви кажа, на Финландския залив и то на север от Санкт-Петербург, пристанище нефтено, много важно за износът на руският нефт и газ. И отново е ударено, което какво означава? Или че руснаците не си вадят никакви изводи, или че не им пука, или че на украинците им е много лесно при всякакви противомерки да атакуват това отдалечено все пак пристанище. Руснаците вече дори не си дават труда да твърдят, че ударите минават през Полша или през Балтийските страни, просто нищо не казват, не го коментират. Руските удари тази нощ срещу неделя, 3 май, ударите на Русия са били насочени и срещу Суми, това е на север, и на юг срещу Черноморск, това е пристанището на Одеса. Тоест, както ви казвам, битката на логистиките продължава. Опитват се да си нанесат икономически поражения, тъй като на фронта като че ли никакво движение. Руснаците са в лека оперативна пауза, както казват военните специалисти. Оперативна пауза какво означава? Ами, че нещо не могат да направят, не могат да се съсредоточат, не могат да измислят откъде да ударят, не им достига нещо. А това се случва заради целенасочените удари пък на украинците срещу транспортните артерии на руската армия в Донбас, по северната граница. И това беше демонстрирано в множество видеа. А какво означава това? Ами атака право срещу транспорта, срещу пътищата и камионите с всичко необходимо за фронта не достига. Руснаците просто са принудени да стоят на място. Не, че пехотно не се опитват да атакуват тук и там, има атаки, разбира се. Новините идват и от самата украинска армия, която в 5-та година от войната, поредна реформа, беше обявено и от президента Зеленски, и от главнокомандващия Сирски, и командващия, да кажем, Сирски, защото главнокомандващ все пак формално е Зеленски. Какво се включва реформата? Първо, задължителна ротация на 2 месеца на фронта, те прибират отзад и поне 1 месец те пускат в отпуск. Това дига духа на войските, разбира се, стига да се упражнява, защото само преди седмица имаше случай с смяна на командващ на 14-та механизирана бригада, това е край Харков, и на командващия 10-ти корпус, който отговаря за района. Защо ги смениха? Ами защото в 14-та бригада имало случаи, когато както няма и ротация, и то за дълги месеци, така и няма снабдяване с храни и включително и с вода. Това е отговорност на командването и те бяха сменени, защото случая се разчува в медиите. А в момента и политическото и военното ръководство са много чувствителни към медийни съобщения. Това е защото в Украйна се очертават избори. Втората част от реформата е в парите. Заплащането вече ще бъде базово 30 000 гривни. Превеждам ви го нещо около 600 евро. Какво значи базово? Това е за хората в тила. За хората, които не са поставени на непосредствена опасност. Макар че цяла Украйна е фронт. Хората, които обаче са на огневата линия, които са на предни позиции или участват в щурмови действия, заплащането може да достигне до 300 000 гривни. Какво означава това? Около 6000 евро. Така, от една страна се опитват да мотивират допълнително, да стимулират. Военните в България обикновено така казват допълнително хората. От друга страна пак се гонят изборни последствия, т.е. войската да гласува за този, който дава парите. Това се свежда сега реформата.
Колко бързо ще бъде въведена, зависи изцяло от ръководството. Пари явно в момента има. И на този фон Европа, Мерц, Великобритания, Франция също се разтревожиха много от това, че Тръмп оттегля част от войските на Съединените американски щати от поделения в Европа. Да, това е тревожно, но самите Съединени щати не могат да оттеглят всичко, както си го мисли той. Те имат бази, които са изграждани в продължение на половин век и повече. Дали са в Испания, дали са в Германия, дали са и по-напред, знаем дори в България, ние не го наричаме бази, поради политически причини, дали са в Литва, Латвия и Естония, в Полша, те не могат да бъдат изтеглени. Това е сигурно. Но все пак политическият акт е на ход. Вижда се какво прави Тръмп. Той е много огорчен, ядосан от това, че Европа не му помага покрай прословутия вече Хормузски пролив. Европа му обясни защо не му помага. Стана ясно какво може да направи Европа в района, но той пак не е доволен. От какво да е доволен, сам се забърка в такава каша, която сега сам трябва да си я изсърба, прекалено гореща, с Иран. Там той продължава да има своите искания, Иран има своите искания и до преговори общо взето не може да се достигне. Стигна се до същия батак, какъвто стана и между Русия и Украина. Тоест, кризата продължава. Отговорни за нея са обикновено по един президент, който е взел решение недобре обмислено, предупреден, че това може да доведе до негативни последствия, но въпреки всичко го е направил. Говоря вече в случая за двама президента. И всички знаем имената. Ще настъпват още промени на блога ми в danicasubstract.com. Продължавайте да ги следите, както и тук в YouTube и в Substack. Нямам намерение с всички да обсъждам какво се случва в Facebook, така че за сега това го оставам настрани. 34 души ме следват в YouTube, за да има стрим, трябва да са над 50. Така че очакваме и новите записани, които да следват в YouTube. В Substack това е възможно вече и обмислям дали скоро да не го направя. До скоро!